Айде! Е, то пича АПК! Добре, тука малко оффроуд. Е, какъв оффроуд, бе? Те стана тука мармалад! Не, брат! На някой му изпаднала гумата! Ти измъкнал. Е, браво на тебе, брат! Ти си късметлия! Биги, брат! Мама, лека ме настигат. Е, настигат те... Аз съм 11-ти. Не си залута, брат, обаче не мога да го прочита в момента. О, аз някакво... О, настигнаха ме. Аз някакво стигнах до 6-та позиция, не знам как. Кой е пред мен? О, монстър е трети, окей, брат. Трети? Дано паднеш, дано. Е, тая кола няма душа. Къде ти е душата, бе, брат? Хазарт е, защо не таймаутваш, бе, брат, ще те убия. Махай ги тия спамери. Ох, какво стана? Сбутък те ли са? Малко катастрофа. Ама то не стана ли катастрофата? Не. Е, жалко. Направи резки завой. Чакай, аз се бутнах в някаква тъпа гума, дето е сложена и така от нищото. Кой ти отслага така гумите, бе? И знал спектейтинг. А, той спектейтва, окей. Монстъра се обърна. Оп, малко е да гуми. Е, аз станах четвърти, бе, човек. Браво. Вече даже трети станах. Охо! Еба си тъглайфа! А, мега хекса го виждам! Ще стана втори, ти си първи, нали? Да, бе. Е, ти имаш много голяма предина, бе, човек. Е, не чак толкова голяма. Аз малко така на две гуми го раздавам. О, тука... О, я! Мерси за лута, бро! Лъв за теб! Добре, аз съм вече в тунелите. Какви тунели, бе? Ехе, ти си много напред, бе. А, не си много напред. Той ние сме вече в тунелите. Ами аз това ти виждам. Ехе, ама ти си, виждам те, окей. Добре, бе, тука вече някъде трябва да е финиш, ако не се върша. Е, има още. Добре, аз направих 360 градусово завъртване. Без дискаш или нарочно? Без дискам. Про. Оу! Оу! Добре. Леле, моле! Колата ми, човек, ако знаеш какво направи, е тука, това ме забави много. Бегай, монстъра, лефна. Ужасно. Сап! Аре, монстъра, нали трябва да си пред мен? Добре, аз съм доволен на третата позиция, при това, че в началото ме сбутаха толкова много, просто аз съм мега доволен. Писта ми защо, как. Ти на сега на коя позиция си? На трета бях, на 12-та. Просто аз съм мега доволен. Не знам, аз ако не завърша на първа, ще откача, защото през цялото време почти съм на първо място. Е, да бе, да, знам за тебе. Малко на сърце, мерси, момка, опа, лъв за теб. Финиша. Има ли някой зад мен? Не. Айде! Е, ние сме зад теб. Ема, няма шанс. А, фак! Окей! Трето място, пичове, не е никак зле, в топ 3 съм. Оу, е! Финишан, бичъс! Але, нещо му... Дай, храй, дето пак се побърка, знам! Дуф, бич! Ела с тъпото дете, нали? Така! Две, едно... Let's go! Не се буста! Ха-ха, ретард! Може пък да е за добро, това не се знае. Чакай, аз тука дрифтвам. Леле, не на завоя! Не на завоя! Добре, монстър, брат! Яс да ме избутека на завоя! Някой лутна! Ма си за лутна, бро, не мога да го прочита са. Трябва да ги бия. Уу! Биди монстър, чуете го. Къде си, бе? Ужас, сега те спреварваме.
внимавай! Уже те цитираха напред. Това колко е? 3-6 чекпоинта, окей! Мерси за чира, бро, не мога да го прочита са! Мале, как си се засилил? Мале, аз така! Беше ме страх дали няма да изхвърча. Винаги има някакъв рисков шанс. Аз и монстъра се състезавя, кой ще бъде първи! Това ще е до късмет! Това ще е до късмет! Чакай, не знам дали някой от вас ще е първи. Ами знае се според мен. Ма това ще си е чисто до късмет. Ох! А така, малко буст. Аз и монстъра! Ох, ох, тука се загледах в телефона. Защото ми дойде известие, аз си мислих, че дойде това известие, дето го чакам от много време. Ама не е то. Ами ще видиш, ще разбереш. Е, тука монстъра много дръпна. Фак. Ох, тука лампи. Ехе, къде изхвърча, бе? Е, той няма време. Той ще е първи. Фак. Удари се, бе! Тука събрах половината стена. Еее, тука е финиша, фак! Не! Еми да, монстър е първи. Давай, брат, давай! Мерси за победата, бро, лъв за теб! Лъв за монстъра, защото ми даде първото място! Как да го видя сега? Утре не сме... Защо не сме на училище, бе? Как че не сме, бе? Я не ме лъжете! Не ми давайте надежди, които са празни! Ох, ох, ох! Леле! Оу! Оу, да, бебе! Стига, бе! Мъкни, бе! Ааа, да мъквам, да, да, да! Още те! Знам си, знам си аз! Ей, само не отзад! Само не отзад! Леле, завой! Леле, научете се да вземате тъпите завой! Моля ви се, бе! Пак ми изнасилиха! Не, бе! Е, човек, фейлахте ми състезанието от тя! Какво правите, бе, ретарди? Завоя е тук! Слепотоци! О, аз съм трети! Ами аз съм... Оф, умрете! Баси! Ева, ла! Кой си ти? Ами четвърти, защото ме изнасилиха просто! Много лошо те чувам аз. Оф, типа с това чуване, глухар. Купиш си такова за ушите, глухар. Оу! Айде в шипките! Довиждане! Ох! Ех, стига де! Са... Пети, стига. Кой е първи? Мега Хекса с Мартинчо. Мартинката боли! Опа, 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 потирох нивите! Чакайте! Завръщам се! Изниквам от дъното. А, пичо, не мога да чета сега какво пишете, защото... Ох, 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 ох! Раз, пиши го на снимка. Чакай, аз сринах всички тук такива. Леле, не! Леле, не! Караме наобратно! Не! Не, бутнах се! Не! Ей! Ей! Не! Фак! Как втори, бе? Как втори, бе? Еба си в размара! Аз минах отстрани! Аз минах отстрани! Ей, фак! Е, стига да, стига да, какво лека! Ай! Спусах чекпоинта, ви спусах чекпоинта, бе! Yes, бе! Ма умник! Хи-хи!
Let's do this, bitches. Айде! Са, кой е втори, бе? Оу, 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 чакай, чакай, стига съм летял. Ох, още малко чекпончета остават. Абе, това беше... Добре, не се преобърнах. Тука малко в шипките, няма проблеми. Мартинката е зад мен. Мартинка! Брат, разкари се. Още... Абе, ще видиш кой е слаб. Втори съм. Това не е слабо. Накъде, бе? Ох, обърках пътя. Дейъм! Изгубих си втората позиция и така накрая. Мале, то как се заби. Аз съм четвърти. А, няма да си я изгубя. Хи-хи! Ха-ха!